Бягайте по пътя, аз водата няма да ви мътя, а заедно с вас и с ефекти доброто ще измътя. Веднага да ви кажа мисълта за днес, тя е английска. Трябва да сте предвидливи, казват англичаните, ако искате да сте живи. Трети англичани много искат да живеят, нали? Смисъл, че по-толкова се напъват. Толкова ли па е хубаво там? Да ви кажа, аз пък като съм се замислил, смисъл няма се замислям, защото тя работа се оттече. Ако взема мисля, ще има чакате да свършим. Ще си иска, арме, няма ли я мисли това. Между другото имах един приятел, който така ми казваше. Вика, ай сега вика, ти си в прозрачното спокойствие на духа и аз няма да те гледам и се обръщаше на другата страна. Когато трябваше да работим, но така или иначе, това са някакви неща, които сега няма да ви занимавам с тях. Веднага да ви кажа за какво става въпрос. Ама искам веднага да ви кажа, че пък хората пък веднага да ви го кажат това нещо, можеше да ви го кажа преди малко. Сега ви го казвам веднага. Хората са много интересна работа. Отивам на гости преди мои приятели, ама много симпатични. Едно семейство живеят, аз винаги съм мислил, че живеят в такова, в хармония. Как хората лъжат, нали? Винаги, знаете, като дойдат гости, всички сме и се подритваме под масата. Аре, бах се тук, нали? Обаче няма такова. Пред тях всички сме идеални. Даже малко преди да звъннат на вратата, си казваме, вижте сега какво. И като дойдат хората, се държиш прилично, особено на децата. Жената казва, моля се, и не дай тая вечер с тъпите ти вицове, нали? Няма да слушаме само тебе тая вечер, ще внимаваш. На Петров жената, тя е много такова и всички тия инструкции, нали, как минават. И аз обаче винаги се чувствам комфортно като гостен при тях. Никога не съм предполагал, че може да има черни облаци, които са надвиснали над семейното им огнище. Така един непрекрасен ден, аз отивам тях на гости, чувствам се великолепно, все едно съм на яхта в едно без такова ветрено море и равно като сутрешно, дето като отидете на морето, най-се радвате, нали, като е гладко. Ама има медузи. Между другото, тук ме олази, не олази, как ще ме олази, ще ме полази, да се ме наскобе, няма страшно. Такова ме, една медуза ме е такова, тук ми мина ми, в смисъл, не, тя не ме е такова, защото медуза, освен Митко, друг не може. Не, край! Моля ви се, ще се концентрираме. Опари ме е думата, опари ме, знах се, че ще се сета. Както и да е, вече не знам за какво говорих, но връщаме се на гостите. И така, влизам аз там, всичко окей, нали, яде, пиене, това, онова. И по едно време аз, докато с мъжете, вече след като сме хапнали леко и така погледите, малко замътенки, нали, лекичко така, малко сме се поразгърдали, така, нямаме тая официалност в началото. Седнали сме в кухнята и си говорим разни работи, и вече така лежерност. Влиза жена му обезпокоена от вратата и така, скъпи, скъпи. Тога, какво е, миличка, какво? Скъпи, къде ми е книгата? Тога, чай сега, коя книга? Все още държа тона, коя книга? Как коя книга, ви скъпи? Онази моята любимата ми книга, как да живеем до 100 години. Той да ви каже, след като тя каза заглавието на книгата, истина. Абе, такава промяна пък не съм виждал в човека. Изведнъж се промени. Стана и каза, изгорих я. Така ли? Защо, бе, скъпи? Как може да изгориш книгата, как да живеем до 100 години? Настолната ми книга. Онзи моя със същия железен тон каза, изгорих я, защото видях майка ти да я чете. Представете ли си какъв кошмар? Ако вашата тъща цели 100 години, леле, разбрах го, за какво става въпрос. Веднага, викам се, дали вкъщи имаме такава книга, и аз взема аз да ги пребера и да изгоря и въобще да изхвърля. Така че ако имате такава книга и е на такова опасно място, в смисъл, че в такава опасна близост до такъв обект, моля ви, послушайте нашият съвет, изхвърлете я. Благодаря ви. Това беше всичко за средния ден от седмицата. Надявам се, че вие, както и ние, както пък и те, както пък и не знам другото, ние, вие, те всички ги минах, и аз и ти той. Също аз, ти и той. Но за той няма да говорим. Това е онзи. Както и да е. Сме се чувствали добре. Благодаря ви. Надявам се утре всички, аз, ти и той, ние, вие и те, пак да сме тук при добрите. Thank you.